Здравейте, приятели! Радвам се, че отново гледате моя YouTube канал. Напоследък често ме питате дали е възможно пътник или някой от екипажа да приземи самолет, например ако на пилотите им прилуше. В следващия епизод ще погледнем дали това е възможно и ако да, как би било възможно. Нека първо разгледаме доколко е вероятно да се случи, че пилотите, двама или трима на дългите полети им прилуше и действително всички изгубят, например, съзнание. Нещо, за което някои хора си мечтаят, такива, които са любители на авиацията или, например, летат с симулатор в къщи или дори имат часове в малки самолети. Единственият случай, за който аз се сещам подобен, е на Helios Air през 2005 година над Атина, където поради проблем с климатичната система, дехерметизация, понижаване на нивото на налягането и на кислород, съответно пилотите губят съзнание в самолета на Boeing 737 и тогава стюард, който има лиценз за малки самолети, любителски лиценз, се опитва да приземи самолета, за съжаление без успех. Така че това е единственият случай, за който аз се сещам. Вероятността действително е доста малка. Единствената възможност, за която се сещам, е в един от последните си постове и видеа разказах за евентуално натравяне от храна, но тъй като ние се опитваме да ядем различни храни в пилотската кабина, така че бих казал, че и това е доста невероятно. Така че вероятността действително всички пилоти на борда да припаднат и да изгубят контрол над самолета е, бих казал, нулева, но нека да погледнем въпреки това този минимален потенциален вариант. В такъв случай, разбира се, задаваме въпроса, възможно ли е някой от кабинния екипаж, например, да поеме контрол над самолета. Чували сме, че кабинният екипаж получава инструкции как да управлява самолет. Това, разбира се, е в рамките на шегата и не е вярно. Може би и вие може да си представите, че за да управлявате един самолет, все пак минават години с доста обучение, опит и така нататък, но нека все пак хипотетично да погледнем над факта дали може да се случи нещо подобно както Helios Air 2005 година, т.е. стюард или стюардеса да влезе в пилотската кабина и да поеме контрол или пък подобно нещо да направи пътник. Но да се върнем първо малко назад. Ако действително се случи така, че и двамата пилоти да нямат повече възможност да управляват самолета, да са, например, в безсъзнание, то тогава първата стъпка, която би направил екипажа е, разбира се, да потърси друг пилот на самолета, било то от същата авиокомпания или друга авиокомпания, който има лиценз за този тип самолет. Ако такъв не се намери, тогава идва вашия шанс. Вие се интересувате от авиация, може би имате лиценз, може би имате доста часове на Flight Simulator и тогава влизате с помощта на кабинния екипаж в пилотската кабина. Какво би трябвало първо да направите, ако сте в пилотската кабина в такава ситуация? Разбира се, най-важното, първа помощ на пилотите с надеждата, че те отново ще добият съзнание и ще могат да поемат контрола над самолета. Ако това не е възможно, то тогава трябва да се опитате първо да комуникирате с земята. Това означава, че трябва да седнете на една от седалките, пилотските седалки и да се опитате да сложите тази честота на радиоуредбата, която използваме в такива аварийни ситуации, тя е именно 121,5 МГц. Тоест по някакъв начин трябва да седнете на седалката, да изберете 121,5 и то в активната система на радиоуредбата, защото ние слушаме на 121,5, но не говориме на тази честота, т.е. тази честота трябва да стане активна и на тази честота трябва да се опитате да се свържете с други самолети или с земята, като им кажете Mayday и кажете номера на вашия полет. Ако не знаете номера на вашия полет, то откъде, за къде летите и с коя авиокомпания. Добре е също, ако знаете къде се намира транспондера. Това е един уред, който подава сигнали и казва
ние сме, например, Lufthansa 123, този транспондър да се сложи на 7700, т.е. това е кода, който показва, че има аварийна ситуация на борда. Така че първата задача е комуникация с Земята, да разбере Земята, че на борда има проблем, че пилотите, например, са в безсъзнание и че вие търсите тяхната помощ. В следващия момент най-добре би било, ако може, действително от РВД, от кулата, те пък да намерят съответно пилот, който лети този тип самолет, който да се свърже с вас чрез тази чистота и да се опита да ви даде инструкции как вие може да контролирате и да кацнете самолета. Хубавото е, че принципно ние сме задали маршрута, т.е. латералната навигация е зададена в самолета до самото кацане. И ако самолета не е в някой heading mode, т.е. не лети на зададен от пилотите курс, а просто си лети по точките, които ние сме програмирали, то вероятността е голяма, че ако е на автопилот самолета, той просто ще проследи тези точки, които са му зададени преди това от пилотите, до самото кацане. Тоест, латералната навигация вече не е проблем за вас. Проблемът или по-скоро предизвикателството ще бъде да намалите височината, т.е. снижението, защото то не става автоматично. Тоест, в разговора си с пилот, чрез честотата 121,5 МГц и кулата, пилот ще се опита да ви покаже, да ви каже, да ви обясни как и къде да натиснете, за да промените височината на самолета, така че да кажем от 36 000 фута, вие плавно да снижите надолу до, например, 4000 фута или 3000 фута, което е типичната височина за началото на един заход. Съответно, трябва да намерите начин да снижите, съответно е добре около летището да няма много планини и да не е много проблематично, като например Цюрих, да е, например, Франкфурт, където няма много планини. Франкфурт като летище има всякакви системи за автоматично кацане и целта ви е именно тази самолета да кацне автоматично. Тоест всичко да е зададено в него и самолета да си кацне сам от само себе си. Това би било перфектният вариант. Разбира се, това не навсякъде е възможно, защото в едно от видеята ви разказах, че не всяко летище разрешава така нареченият Automated Landing или CAT-3B Approach. Същевременно и не всеки самолет може да кацне автоматично, но нека да приемем, че вашия самолет, например A320, може да кацне автоматично, че летището също има тази възможност и вие само трябва да промените височината и да помогнете на самолета да снижи и да започне захода. Да кажем от 4000 фута, както е във Франкфурт. Следващото нещо, което трябва да направите, разбира се, и да намалите скоростта. Ако самолета се намира в така нареченият Manage Mode с Autothrust, т.е. скоростта се контролира от втория автопилот, който ние наричаме Autothrust, то тогава е лесно, защото самолета, разбирайки, че вече е в заход, автоматично намаля скоростта си и вие не трябва да правите, да предприемате много. Така че нека приемем, че всички точки са зададени, захода е зададен и вие трябва да промените височината и евентуално да промените финалната скорост за кацане. Също така, вече в крайния заход трябва да извадите, да пуснете колесника. Това е нещо, което за съжаление не става автоматично и това трябва вие го направите. Хубавата новина е, че ръчката, така да се каже, за този колесник лесно се вижда и се намира в центъра на пилотската кабина. Пише Gear Up and Down. Виждате една ръчка, върху нея има една гума, която симулира или визуализира всъщност гумите на самолета, така че тази ръчка мисля, че много лесно ще я намерите. Другото нещо, което е малко по-сложно при самия заход, тъй като ставате все по-бавни, по-бавни и по-бавни, за да може да кацнете с минималната скорост на летището, трябва също да управлявате и задкрилките и предкрилките, така наречените slats и flaps. И съответно има и една допълнителна ръчка за тези slats and flaps, която и тя трябва ръчно да се управлява, т.е. тя не е автоматично. Т.е. имате няколко задачи. Първо да комуникирате, да овладеете самолета. Второ, да намалите височината, да подготвите самолета с помощта на някой пилот или РВД за захода. След това да пуснете задкрилки и предкрилки заедно с колесника и да се надявате, че самолета в крайна сметка ще кацне без проблеми автоматично. Нещо, което той принципно може.
в едно от видеята преди това съм ви разказал за това, че това е възможно. Дори е възможно и самолетът след кацане да спре с така наречен auto-brake и да спре сам на пистата и вие трябва само накрая да сложите така нареченият parking brake. Но, разбира се, какво се случва, ако времето е лошо, ако е тъмно, ако е нощ, ако не се вижда, ако има страничен вятър или вятър, който е над лимитите на самолета. Какво се случва при сняг, дъжд? Какво се случва, ако самолета просто поради тези метеорологични условия не може да кацне на летището, например във Франкфурт, а трябва да отиде до алтернативното летище? Какво се случва, ако поради някаква причина, била та техническа, метеорологична или оперативна, в крайния заход се наложи да се стигне до go around? Go around означава отиване на втори кръг. В такъв случай нещата се усложняват, но не са безнадежни. Всъщност при Airbus, например, за да му се каже отиди на втори кръг, направи go around, трябва най-основно да бутнете ръчките за гъста, така наречените thrust levers, да ги натиснете до максимум напред. И по този начин самолета разбира, че е в така наречен go around mode и отива автоматично на втори кръг, като маршрутът за този втори кръг е зададен, е програмиран, т.е. вие нищо не трябва да направите като латерална навигация. Относно височината, в захода пилота, който ви помага, ще ви е помогнал и ще ви е казал, ще ви е посочил какво трябва да направите, а именно да сложите в един от прозорците на самолета да зададете височината, която е за този go around. Т.е. в случай на отиване на втори кръг се задава височината за втория кръг още преди кацане по време на захода. Така че в случай на go around, вероятно с помощта отново на пилота или на РВД ще се справите и трябва да програмирате отново самолета за втори опит за кацане. Виждате до тук, че нещата, които трябва да предприемете, от една страна звучат като лесни, но представете си, че вие нямате безгранично време, т.е. самолета лети с голяма скорост, имате някакви резерви като керосин, т.е. нямате много време и всичко това, което ви разказах сега за няколко минути, това трябва да се случи по време на полет с тази честота 121,5. Трябва бързо да се ориентирате в пилотската кабина, къде какво се намира, разбира се с помощта и с инструкциите на някой пилот или РВД, и трябва да се опитате да направите всички тези неща, които подготвят самолета за кацане. Сега, разбира се, вие сами може би ще си зададете въпроса доколко това нещо, тази задача е лесна и реална. Ако питате мене, знам, че много от вас имат стотици и дори хиляди часове на Flight Simulator или пък имат лиценз за малки самолети и въпреки това смятам, че задачата да се кацне такъв самолет с лимитирано време, само с инструкциите на пилот от далечината, мисля, че е много трудна задача. Самата задача е изобщо да започнете комуникацията, т.е. да намерите радиоуредбата в пилотската кабина, да сложите тази честота 121,5 и активно да говорите с хулата, една от първите крачки, както разказвам, но самата тази задача не е хич лесна и е голямо, бих казал, предизвикателство би било за повечето хора. Така че всички тези задачи да успеете да се справите с тях е трудно и от моя гледна точка бих казал, че дори е невъзможно. Тоест, със сигурност трябва някакво голямо чудо да се случи или много време с пилот, който много добре обяснява и ви казва за всичко къде се намира и който може да ви подготви. И разбира се, вашите знания са също са от значение. Колкото повече имате такива знания, толкова по-добре. Но ще ви дам един пример. Ако ми се наложи на мене да лета моят тип самолет, моя А320, без моя копилот, например, това е ситуация, която е аварийна. Това е ситуация Mayday. Въпреки че аз съм обучен пилот и това ми е работата. Но с 50% загуба на редундантност на екипажа в пилотската кабина, това усложнява много нещата. Не казвам, че няма да се справя и всеки един от нас
трябва да докаже, например, в рамките на симулатор чек, че може сам да се справи, дори с аварийна ситуация сам. И разбира се, всички ние това можем, но въпреки това тази ситуация е една предизвикателна ситуация. А сега, да си помислиме или да си представим, че аз се намирам в Боинг самолет. Тоест съвсем друг тип самолет от този, който управлявам. Самолет, за който нямам лиценз. И ако в такъв случай трябва да се опитам сам да кацна ръчно Boeing 737, например, честно казвам, не съм убеден, че бих могъл да се справя с такова нещо. Тоест и при мен би била целта, основната цел, както и при вас, да се опитам да програмирам самолета да кацне автоматично, т.е. да кацне сам. Защото ръчно аз, вероятно, не бих се справил или пък се бих справил, но с жертви или пък с сериозни щети върху самолета. Така че виждате, че дори пилот с 20 години опит трудно би се справил с друг тип самолет, а пък какво остава за пътниците, които нямат лицензи, не са летяли или пък изобщо не знаят какво се намира в пилотската кабина и как лети един самолет. Дори в катастрофата над Атина, Хелиос, стюарда, който е имал лиценз за самолет, не се е справил, защото в крайна сметка керосинът е свършил преди той да успее да владее самолета. Така че, за съжаление, това ще разочарова някой от вас, но не смятам, че някой може да се справи с такава ситуация. От друга страна, пък добрата новина е, че да няма пилоти в пилотската кабина и всички да са в безсъзнание или да не могат да управят самолета е много малка, бих казал, нулева. И ако се питате защо всъщност аз не бих могъл да управлявам Boeing самолет, нали съм пилот, ами самолетите са толкова специфични и за всеки тип самолет има нужда от така наречения Type Rating, т.е. това е специализиран лиценз за точно този тип самолет, защото в авиацията нещата са много ясно дефинирани, много специфицирани и е много трудно за един пилот, който не познава друг тип самолет, да може да го управлява, макар и да е пилот, макар и да има 20 години опит. Надявам се, че този епизод е бил интересен за вас. Ако имате въпроси или коментари, моля пишете под видеото и ви пожелавам всичко добро, до нови срещи!